Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща, скъпи приятели. Борислав Дренски се интересува от това какви са хобитата на пилотите и защо голяма част от тях са фенове и практикуват активно голф. Значи в модерната Формула 1 пилотите наистина имат различен тип хобита, които в малка или в по-голяма степен са свързани с самата подготовка, която е необходима за участието им в Формула 1. Голфа наистина е традиционно забавление за пилотите от Формула 1, още от 60-те години, да не кажем и по-рано, нали, когато британските джентълмени примерно започват да участват в спорта през 50-те. Причината в това да обичат голфа е, че той в една голяма степен е с много различни изживявания от напрежението, което имат във Формула 1, от една страна. От друга страна, концентрацията и вниманието към детайла в голфа и в тяхната работа са близки. И наистина най-малка част от пилотите, като почнем от Джеки Стюарт, сега Найджел Менсъл, примерно, притежаваше и голф игрище, и клуб, и така нататък, всички те обичат и се занимават с голф още от така времето, в което са активни пилоти. Ален Прост също. И по един или по друг начин мисля, че голф е наистина едно добро забавление за пилоти, които са свръхнатоварени в така огромния брой пътувания и напрежението, което има около тях, но в модерната Формула 1 огромната част от пилотите нямат и толкова много време за голф, защото пък голфа все пак изисква едно разполагане със собственото време, с което те нямат. В момента има, разбира се, зимата особено, така време, в което могат повече да се занимават. Един Карлос Сайнц, например, е голям почитател на голфа в момента, но повечето пилоти имат изключително разграфена подготовителна програма, включително много колездане, което е важно за физическата им подготовка, фитнес, психологическа подготовка, която е много целенасочена. Обикновено работят с психолози, които да насочват вниманието им, да ги освобождават от напрежението, от допуснатите слабости в предходните състезания. И всичко това е в много по-малък период от време. Вече една най-малка част от пилотите, след като прекратят активно да се състезават, се отдават на голфа, защото той наистина е нещо прекрасно и по един или по друг начин се занимават с този спорт. Мисля, че една наистина много голяма част от тях, окей, продължават и с колоезденето, но по друг начин се гледа на света. Така че голф, тенис в някаква степен също е спорт, с който най-малка част от пилотите се занимават. Но в най-голяма степен спортовете, които активно практикуват, са колоездене, абсолютно задължително за всички, и фитнес, различен тип упражнения, които са свързани най-вече с подготовката на мускулите. В списанието през годините сме писали много подробно, включително за някои лагери, които е имало за част от пилотите. Спомням си, примерно, Серхио Перес, когато беше в един зима лагер, подробно описание, разкази в Макларен, как се използват отделните уреди. Самите екипи също така, примерно в Ферари, в Маранело има специален фитнес и всеки един от служителите, както и в Мерцедес, както и в Макларен, реално след направени изследвания може да следва програма, за да се чувства в оптимална форма, защото тия огромни пътувания, много наброй вече уикенди състезателни, изтискват силите на всеки един човек и те хора, голямата част от тях просто нямат време за голф, примерно. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.